Здравей! Всяка тренировка започва с загрявка на мускулите и ставите или подготовка за натоварването. Първо ще направим няколко дихателни упражнения или така нареченото коремно-диафрагмално дишане. Издишаме напълно. Ако си десничар, слагаш дясната ръка на корем, ако си левичар, лявата, за да включиш още един сензор, да можеш да контролираш по-добре дишането. Издишаме напълно. Дишваме, издуваме корема на балон до 4, след това до 10, издишаме продължително и прибираме корема. Още веднъж. За да ти се получи по-лесно да удължаваш фазата на издишане, си представи, че духаш едно глухарче. Дишваме дълбоко през носа. Издишаме продължително с прибиране на корема. Достатъчно. Започваме от главата, долу, горе, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поглеждаме хубаво през ляво рамо, през дясно рамо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кръгове с главата. 1, 2, 3, 4, 5. Сменяме посоката на въртене. 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Повдигаме високо раменете. 1, 2, все едно се стремиш с раменете да стигнеш ушите. Максимално високо. Повдигаш и отпускаш. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кръгове от раменете. Пълен кръг. 2, назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме посоката на въртене напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лявата ръка на дясно рамо и напред въртим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме ръката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обръщам внимание за това упражнение. Значи, когато завъртаме напред, виж как се завърта от рамото с палеца надолу. Тук обръщаме длънта, загреваме и да се получи това въртене в рамената става. Хайде сега назад. Ето, с длънта горе обръщаме с режещата част назад и отново загреваме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме ръката. 1, 2. Виж горе как обръщаме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Вплитаме пръстите
Обтягаме дланите надолу и поклащаме без да сгъваме от лактите, вляво, вдясно. Обтягаме максимално догоре. Задържаме. Поклащаме вляво, вдясно, без да сгъваме от лактите и сваляме додолу. Повтаряме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Задържаме леко горе, поклащаме и обратно. 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Сега обръщаме дланите напред и отново. 1, 2, 3. Само от китките чупим. 5, 6, 7, 8. Горе обтегаме максимално обратно. От китките само. 6, 7, 8. Още веднъж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оттягаме и задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдишваме дълбоко. Дишваш дълбоко, издуваш корема, издишаш продължително, прибираш. И трети път. Дишваме дълбоко. Така, отново вплитаме пръсти и от това положение си спънати ръце в лактите, кръгове. Вляво, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Разтърси ръцете. Лявата ръка с дясната върху пръстите оказваме напрежение, да се оттегне пред мишницата. Повдигаме долу-горе, вдишваме, издишваме и с натиск в пръстите сваляме надолу. Отново отпускаме, вдишваш дълбоко. Додолу. Отпускаме, вдишваме. И додолу. Сменяме ръката. Горе вдишваме. Натиск върху пръстите, обтягаме додолу. Горе вдишваме. И трети път. Тук хубаво напрежение и обтягаме додолу. Сега сменяме ръката. Този път натискаме в областта тук на първите фаланги. Така да обтегнем горната част на предмишницата. Пак вдишваме. Издишваме. Тук трябва да усещаш леко напрежение в китката. Още веднъж. И трети път. Достатъчно. Сменяме ръката. Натиск. Сваляме додолу. Повдигаме. Натиск. И още веднъж. Достатъчно. Преминаваме към разгревка на гръбначния стълб. Ръцете на тила, хубаво вплетени и краката разтворени на ширината на раменете. Усукваме от таза вляво и пружинираме с малка амплитуда 2, 3,
4. Лактите хубаво назад, гърба изправен, погледа напред. Сменяме посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Усукването идва от таза. 7, 8. Сега ръцете в страни. Отново усукваме вляво от таза. 1, 2, 3. Погледа в лявата ръка. 4, 5, 6, 7, 8. Сменяме посоката. Погледа следи дясната ръка. 2, 3, 4. Усукваш от таза. 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Отново вплитаме пръстите, обтягаме, усукваме вляво от таза и пружинираме с малка амплитуда. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сменяме посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Вдишваме дълбоко. Достатъчно. Ръцете на хълбоци, кръгове с таза, вляво 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Отваряме малко по-широко от ходилата. Ръцете в страни до бедрата и вляво пружинираме с малка амплитуда. 1, 2, 3. Като плъзгаме дланта покрай бедрото. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отново вляво. Сега дясната ръка повдигаме горе. Хубаво да обтегнем страничната част. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Ръцете отзад на кръста. Ходилата почти на ширината на раменете. Навеждаме напред. Гърба хубаво изправен. Да обтегнеш задната част на бедрата и седалищните мускули. И пружинираме с малка амплитуда. 1, 2. Много важно гърбът да е изправен. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Малко събираме от ходилата. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Гърба изправен. 7, 8, 9, 10. И събираме напълно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Отново дишаме дълбоко. Достатъчно. Хубаво разтриаме капачките на коленете. Ето така, с тая част на дланта. Да усетиш как загряват дланите. Така, ходилата са разтворени на ширината на раменете. Обхващаме с пръсти около капачките.
така като ногти на орел. И леко сгъваме. 1 раз, 2 раз, 3 раз, 4 раз, 5 раз, 6 раз, 7 раз, 8 раз, 9 раз, 10 раз. Кръгове отвътре навън. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме посоката на въртене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Събери ходилата. Отново хващаме около капачките и кръгове вляво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменеш посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Дишаме дълбоко. И още веднъж. Така. Вземем гиричките. Началото по 1 кг, когато ти станат леки и упражненията, може да увеличиш баласта или тежестта до 2-3, когато напреднеш много и до 5 кг. Първото упражнение. Ходилата разтворена на 45 градуса, леко приклекнали, таза избутваме напред. Ето показвам. Хоп, избутваме таза напред. Да работят и бедрата. Ръцете са в страни и сгъваме към раменете. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 5, 4, 3, 2, 1. Последно. Вляво, вдясно поклащаме, леко разхлабваме. Отново от същата позиция, ръцете са отпред, лявата сгъната в лакътя, дясна долу. И разменяме с едно завъртане от китката. 1, 2, раз, 3, раз, 4, раз, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Достатъчно. Изправи се, разпусни. Краката разтворени на ширината на раменете, ръцете в широко в страни, отпред кръстосаме раз и отваряме широко в страни. Готови. 1, 2, издишаш на 2 такта. 3, 4, 5, 6, 7, 8, максимално назад. 9, 10. Достатъчно. Отпускаме в страни. Отново приклякаме. Ходилата на 45 градуса. Гирите отпред между бедрата.
Изправяме и повдигаме максимално догоре. Приклякаме, пускаме долу. Хайде отначало само ръцете. Раз, два, три. Включваме и бедрата. 4, 5, 6, 7. Хубаво издишай горе. 8, 9, 10. Още 5, 4, 3, 2, 1. Последно. Достатъчно. Разпусни. Дишаме. Приклякаме отново. Лява ръка горе, дясна долу и последователно сменяме ръцете без да сгъваме в лактите. 3, 4, раз, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Достатъчно. Оставяме гирите в страни. Вдишваме дълбоко. Ръцете в страни, левия крак плъзгаме по диагонала назад, тежестта на десния крак и сгъваме коляно с десния лакет и лявото коляно посрещаме пред гърди. Готови. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Разменяме тежестта на левия крак, десния отзад по диагонала, ръце в страни и започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На место раздвижи. Ръцете да раздвижваме от лактите с краката. Пръсти, пети, пръсти, пети, пръсти, пети. Достатъчно. От същата позиция. Сега мах с задно стоящия крак и с противоположната ръка. Ето виж какво движение. Отгоре като похлопак върху крака. Готови. 1. Раз. 2. Раз. 3. Раз. 4. Раз. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Раздвижваме на место. Разменяме краката. Готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно 10. Достатъчно. Дишаме дълбоко. Така, следващото упражнение за бедрата и седалищната мускулатура. Основен стоеж. Отваряме ходилата, пръстите, след това петите, още веднъж пръстите и ходилата успоредни. Сядаме, избутваме тази, нали не така,
а така таза. Не така, така напред. Ръцете изпъваме в страни и задържаме. 1, 2, 3, 4, 5. Гърба изправя. 6. Погледа напред. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раздвижи на место. Сега, в междинна позиция. Левия крак на възглавничка. Ето виж как. Петата е повдигната. Десния на цяло ходило. Между ходилата един умрук разстояние. Приклякаме. Коленете са в една линия. Ръцете отново в страни. И задържаме. 1, 2, ето виж. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Разменяме краката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Разпусни. Така. И сега от основна позиция преминаваме в междинна, в основна, в междинна на другата страна. Така, готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Разпускаме бедрата. Дишаме дълбоко. Така, преминаваме на земята. Продължаваме работа за раменния пояс и ръцете. Първото упражнение задържаме за лицева опора. Дланите на ширината на раменете, ходилата също. Таза нито много долу, нито много горе. Тялото в една линия и задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Последно. 10. Преминаваме на колене. Дишаме дълбоко. Отново задържаме за лицева опора. Този път краката са кръстосани. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Разменяме краката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Дишаме дълбоко. Така, разтваряме коленете малко по-широко. Пускаме дланите, таза напред и лицеви опори до-долу. И избутваме. Готови. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. Дишаме дълбоко.
Така. Още едно упражнение. Колянна опора. Изпъваме лявата ръка напред. Дясна. И сега. Лява ръка. Десен крак. Раз. Дясна ръка. Ляв крак. Раз. Лява ръка. Десен крак. Раз. Дясна ръка с ляв крак. Раз. Лява ръка. Десен крак. Дясна ръка. Ляв крак. Достатъчно. Дишаме дълбоко. Дланите в триъгълник, краката разтворени малко по-широко от раменете, тялото в една линия и задържаме за лицева опора в това положение. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Достатъчно. Изправи. Дишаме дълбоко. И още веднъж. Разпусни хубаво ръцете. Така, разтърси. Изтърси ги. Лявата ръка хваща дясна от лаките и пружинираме да оттегнем трицепса на дясната ръка. След това обратно. Ето. Тук хубаво да оттегнеш. Достатъчно. Оттягаме. Плитаме пръстите. Оттягаме в страни с леко пружиниране. Сменяме посоката. Ръцете отзад. Навеждаме. Достатъчно. Дишаме дълбоко. Благодаря много и до скоро!